Ке ни објасните ли што се случува? Знаете? Овој депресивен пациент беше во нашето гостство. Но најднаш... Кој е не дебаш! Најднаш и чата да ми ја зазвам! И побегна! Домбас! Но сега нема каде да бега тука. И директорот на наставничките ќе ни биде заболен. Ајде Сем, ајде Сем, ти се мене се Сем, твоја си петар! Е таки појцо, не кој да бъдам по таку. Ајде Сем, ти сакаш да не ти, не ти ги да! Хлапче! Да. Тоа е на сек вашата топчина, на сек вашата средата. Защото средата, после ще сложиме на част от тялото, нали така? Тъй. Хват, с две ръчички. С две ръчички. Не си я правя кръпче. Виж, раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Минахме ли през всички позиции? Точно горе. Това да... Виж какво направим. Изпъни лакътчета, изправи гърба. Пусни рамен зада сега. Оттам ще почнем. Раз. Точно встрани, плани надолу, лакътче встрани. Thank you.
我要是没有一杯酒酒当做说一次名手продолжаем с Скати Денсую. Представителен фолклорен танцов със е още едно първо място. Zen Belishin Cultural Union of Panorama Greece. Искам да те поздравя. Предполагам разчувства цялата зала с твоето изпълнение. Преди няколко дни журито беше в абсолютен възторг от теб. Тогава не те чух и не знаех за какво става на въпрос. Но сега аз мисля, че сте съгласни. Нека да аплодираме още веднъж, защото това е таланта на България. Аз съм сигурен, че ако продължите същия дух, ти ще си поредната Лили Иванова. Сигурен съм. Затова импулсивно, като цялата публика реагира, след гала концерта, ти даваме награда, спокойно може в раздел музика, Гранд При, и ти поемаме разноските за 2019 година. Танцова школа Екстрим Шоу Перник София. И първо място за Мистик Ден Студио. При театралното изкуство имаме първо място и то е за драмско студио Дон Кихот. Искам да поздравя всички участници в конкурс Утринна звезда, както и организаторите на конкурса Сдружение Арт Академия Утринна звезда. От мое име и от името на господин Валери Миленков искаме да дадем 5 специални награди.
които сме отсъдили за деца, явили се в категория класически балет и характерни танци. Наградата е участие в танцова академия Stream Dance Academy с артистичен директор госпожа Силвия Томова, директор на балета на Старата Загорска опера. Първата специална награда е за Мара Мазило от балетна школа Пада Катър. Втората специална награда е за Кристиана Илиева от Терпсихора. Заповядай. Третата ни специална награда е за Кристин Сутрова от Вирджиния балет, град Велико Търново. Четвъртата ни специална награда е за Дзялин Ю от балетна школа Финес. И последната ни специална награда е за Никол Кирякова от балетна школа Пада Катър. Здравейте, скъпи приятели, още веднъж. Дойде дълго очаквания момент за най-престижните награди, които с гордост и чест връчваме. Така че през следващата година ни очакват нови срещи. Още през месец януари ние първата среща на хореографите в България. През месец февруари, е национален танцов шампионат в град София. През месец март е за втори път правиме в Банско Международен фестивал на изкуството Утринна звезда и с лагер фестивал с учебна цел. През лятото е в Албена, през юни месец и август в Камчия, СОК Камчия. И отново следващата година в прекрасния град Банско. И както винаги, ние обичаме да раздаваме големи награди. А това е именно да подкрепяме по някакъв начин колективите, заслужили тези награди, за да ги видим отново и да може да помогнем на колектива, така че отново да го видим тук. Искам, преди да поръчиме най-голямата награда, имаме няколко специални награди. И ние се гордеем с това, че нашия фестивал действително раздава много-много големи награди. Наградният фонд за следващото издание е над 8000 лева. Нека при мен... Аз имам една много-много специална награда. Ние всички работим за вас, зрителя. И аз искам да връча една специална награда на Негово Величество зрител. Това семейство от първия ден на фестивала посети всичките ни дни. Не само своя раздел, където участва, но и всички останали раздели с удоволствие изгледаха. На мен беше страшно приятно да ги виждам всеки ден тук на нашата зала. Искам да си качи при мен семейство Сърбезови. Имат специална награда. Те са хора, които са изгледали целия фестивал и съм много благодарна, ако още са тук. За малко. Нищо, ще ги им предадеме. Много благодаря на всички зрители. Ние работиме за вас. Специална награда на журито
се връча на Кристин Сутрова. Специална награда също на журито получава Руми Иванова за отлична педагогическа работа. Специална награда на журито за цялостно представяне се връчва на Кристияна Илиева. Тук е. Специална награда и ваучер на стойност 300 евро отива за 26-ти международен фестивал на изкуството Утринна звезда Албена 2019 година на балетско студио Венус. Специална награда за цялостно представяне и ваучер на стойност 500 евро за 26-ти международен фестивал на изкуството Утринна звезда Албена 2019 година отива при нашите приятели, които очароваха и публика, и жури, и трябва да ги видим отново в Албена. И това е за драмска група Дон Кихот. Те бяха невероятни, невероятни. Аплодирайте ги още веднъж, те заслужават тези аплодисменти. Човека и хората, които заслужават много аплодисменти, ще връча, преди да ви запознаем, ще връча две награди. Специална награда за цялостно представяне, безплатно пребиваване на 10 човека на база Fullboard за 28-то издание на Международния фестивал на изкуството Утринна звезда Банско 2019 година отиват при нашите приятели, които ги познавам още от първия ден. Това беше преди 10 години. 12, пардон. Когато се запознахме в село Ковачевци, където там стартира нашия фестивал Утринна звезда. И те получават тази награда, а това са именно балет Magic! Да ви е честито! Специална награда за цялостно представяне и безплатно пребиваване на 10 човека за Банско 2019 година отива също при хората, които постоянно виждаме тяхното развитие и винаги им се радваме, защото ние знаем от първия ден до днес какво те правят. А това е именно балет Меги Денс!